посочат своята група фаворит, а наградата на публиката ще бъде определена с СМС гласуване. Всяка група има свой номер, който ние ще съобщаваме, а публиката може да изпраща своите СМС-и на кратък номер 1915 за всички мобилни оператори. Не забравяйте, че гласувайки, вие имате шанса да спечелите екскурзия в чужбина. Уважаеми перничани, скъпи гости, ами време е празникът да започне. Първата група, която ще се представи днес, идват от Варненци, община Тунджа. Черните кукери при Народно читалище Светлина 1904 година, село Варненци, община Тутракан, област Силистра. Моля, заповядайте на сцената и нека да ги посрещнем с аплодисменти. Кукерската група Черните кукери е създадена далечната 1962 година с ръководител Ганьо Янакиев. Членове на кукерската група са само мъже и ергени. Кукерската група показва ритуален танц. Персонажи – кукери и кукерова баба. Куков ден се провежда в село Варненци според черковен календар всяка година. Се променя датата. Винаги в понеделник срещу сирни заговезни. Облеклото на кукерите – черна карлянка, зашита долу с флутори и шевица, черна фанела, червени чорапи с черни върви, обути с цървули. Маска черна с рога, конструкция направена, която символизира рогата. Прекрасни са кукерите. В ръцете си държат сябя. За последен път са били на фестивала Сурва през далечната 2011 година. От 2014 в село Варненци се провежда национален фестивал Добруджански кукери. Черните кукери, село Варненци, община Тутракан.
Уважаема публика, от Варненци Тутракан, нека да ги аплодираме черните кукери, вижте колко са красиви. Оле, кукеле, бабеле, има духби за боя, ама няма кой. Оле, кукеле, бабеле, има духби за боя. За да подкрепите групата от село Варненци, община Тутракан, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 16. Село Варненци, община Тутракан, СМС на номер 1915 Сурва 16.